телевизорите има май. Сладолед Фамилия е с нов вкус. Коледен пай. Млечка! И какво като е бяла зима, за сладоледа място винаги ще има. Сладоледът Нестле. Това е вълшебство. Коледно вълшебство. Думите са излишни, когато печете с любов. Брашно от селектирана българска пшеница. София Мел. 25 години традиция и качество. 3 пъти ура за новият албум на Андрея. Искам да ме будиш с любов. Един албум пълен с ритъм и желание, любов и страсти. Андрея, новият албум. Нека да го чуя пак. Първа вечер пускам малко, много малко. Изпрати ме пак до нас и така нататък. Представя Айна Студио. Късва етикета, дай. Когато в моето тяло вече ти не си. Андрея, новият албум. Pitbull Energy Drink. Потопи се в коледната магия с Samsung Monte Slider. Общувай и се забавлявай, като запазваш вълшебните моменти и откриваш много нови приятели. Сега се случват чудеса. Samsung Monte Slider е на коледна цена от 1,50 на месец с програма на Global. Къде ли са най-новите хитове за празниците? Това, което пуска тази нощ диджея. Как къде? Разбира се, в най-новия брой на компилацията Folk Collection 8. За пари, на жените говори. Щом играеш мръсно, ще ти върнам и на цирк ще го обърнам. Представя Айна Студио. Като те почна първо отясно, празнувам аз разделата. Казвам ти завинаги край. Танцувай и празнувай с най-новите хит предложения на компилацията Folk Collection 8. Алармата изключена и може всичко да пипаш. Цяла година се готвим за празниците, които сгряват сърцата и домовете ни. И щом дойдат, подреждаме масата с много любов. И на нея слагаме майсторлъшки мезета, орехите. Вкусът на празниците. Welcome to the world of fine ingredients. Aloma. Every day is a different delight. Вземи твоята обикновена количка от Дърби. Да заредим DVD-плеерите с нещо ново и интересно. Андрея Best Video Selection. Представя Айна Студио. Вижте най-доброто видео на Андрея в новото празнично DVD Андрея Best Video Selection. Андрея Best Video Selection. Отворил се чувалът на добрия старец и литнали късметите. Бабо, тези от баницата ли? Точно така. Припнал с тях вятърко, влязал през комина и ги скрил в баницата. Тъй тази година да ни сбере около трапезата. Време е за коледната баница, да ни сгрее сърцата с надежда за хубава година, здраве и късмет. Точени кори Бела с късмети. Вземи своята уникална количка с вкус на кафе. Кофе-кола от Дърби.